втория ден. Началото на седмицата започна с мъгли, които трябва да се разсеят до обяд. След обяд на северните райони ще пекне хубаво слънце, а на южните и централните райони ще има разкъсана облачност. Средните температури ще останат нормални сезона. Сутринта навсякъде температури ще бъдат около минус 2 градуса. След обяд максималните температури ще достигат около 5-6 градуса в северните и западните райони, а в градове като Варна и Видин те ще достигат до 10 градуса. Планините. Това е снимка на връх Чепеларе, изпратени от наш зрител. Утре в планинските ни курорти ще бъде слънчево, с леки превалявания от сняг. Условията ще бъдат перфектни за ски, но сутринта ще бъде студено, затова се облечете добре. Утре в планинските ни върхове ще бъде студено, но слънчево, като във връх Мусала температурите ще достигнат до минус 21 градуса. Европа. Утре в цяла Европа ще остане облачно, като в Лондон и в Мадрид ще има вероятност от валежи. В Москва минималната температура ще бъде около минус 4 градуса, а максималните в 1. В цяла Централна Европа минималната температура ще бъде около 0,1 градуса, а пък максималната ще бъде около 5. Това е карта на влажността в Европа за понеделник. Относителната влажност ще бъде около 70%, главно над западните райони. Абсолютната ще бъде около 60%. Налягането в Европа ще бъде предимно ниско в централните части, затова там не се очакват валежи. Студен атмосферен фронт от запад ще доведе валежи в Западна Европа. Не се очакват циклони и антициклони да достигнат Европа. Ето и карта на облачността на Европа. България през следващата седмица. Във вторник температурите ще бъдат около 7 и минус 3 градуса, като ще бъде слънчево с разкъсана облачност. От сряда облачността ще се увеличава, като ще стане купеста облачност. И до петък температурите ще се намалят. През уикенда ще бъде слънчево с лека разкъсана облачност, като температурите отново ще почнат да нарастват. Представяме новия билет на Националната лотария Коледен пакет, където са включени 5 билета в едно и е на скромна цена.